Значи, намираме се на кръстопътя между три села – Искър, Славовица и Оряховица. Не говоря за Крушовене, тъй като да стигнем до Крушовене трябва първо да бъде изграден мост. Това е место, където ако тези пътища бъдат направени, а за тях има проекти, говоря за пътя Искър-Славовица, и работен, в който има количествено-стойностна сметка в размер на около 2 милиона и 600 хиляди лева, то ще свържи тези пътища, са най-кратките, най-близките пътища за областния център Плевен, ферибота Оряхово и ферибота Никопол. Това са пътища, при които ако се изгради мост на реката на около